Два гола днес, страхотен успех за Славия тук на Герена. Как се чувстваш и очакваш ли подобен развой? Ми да, получи много тежък матч. Ние сме много щастливи от победата и радващо, че успяхме да победим съперник като Левски. Даже мисля, че това, ако не се лъжа, беше най-малкото, с което можеше да биеме. Поне 4 или 5 чисти положения имахме. Съжалявате ли наистина, че не отбелязах още голове, защото си абсолютно прав в това, което каза? Щяхме да съжаляваме, ако не бяхме победили. Сега, като сме победили, няма значение дали с 1-2 или с 5 гола сме били, важни са трите точки. Какво направи разликата, защото знам, че амбициите на Левски, особено и у дома, са доста големи. Направи разликата това, което ние показахме на терена, нашата нагласа, изпълняване на тактически указания, мисля, че тотално надиграхме Левски. Малко нервен матч се получи, видяхме доста изблици от двете страни, доста картони, на какво го даваш? Нормално, има голям заряд, както видяхте, има и много хора по трибуните, те дават допълнително напрежение в матча, но за мен се получи един много, много хубав матч. Благодаря.